Здравейте, аз съм Миникрафтката. Моя приятел Миникрафт го няма. Има малко проблем с компютъра и скайпа. Затова ще ви покажем... въобще с компютъра има проблем. Сега аз си оправих от миналия път компютъра и ще ви покажа себе си. Това съм аз. Ето. Това съм аз. Малко съм на моя приятел Миникрафт. Съм с човечето. Но така е. Ето ме. Ето така. Ето така. Мога да съм с друго, обаче аз съм си избрала това човече. Така, само да не ви обърквам. Ето така ще мина. Така, ето това е нашия къмпинг. Така сме го кръстили, не знам защо. Къмпинг. Значи ви може да си го направите от различни видове вълна. Трябва ви торчове, фолсове, честове, бедове и такива неща. Три камъни, кълдарамени стълби, улу, вълна, дъски. Не знам кои се вложат тези дъски. Брезови дъски. Камъкота, запалка, да се запази огъня. И така, това е различни видове вълна. Ето, това символизира, зеленото символизира къмпинга. Така. Ето това са. Така, влиза са, затваря са. Малко по-големи съм го направила тези палатки. Но, така е. Така, например, в честа може да се сложат някакви дрехи, такива неща. Легла, торчове за светлина, основната конструкция. Така. След това минаваме към синята палатка. Тя е същата. Всичките са така. След това, как да си направите огнището. И по-нататък ще ви покажа как да си направите перфектни, ама перфектни фойерверки. Може да сте гледали на Жоро това видеото, но ще ви покажа малко по-различен вид. С глава на крипър. Как може да си го направите? Така, минаваме. Тук съм направила против 3 март. Съм направила българското знаме. Аз съм от България. Това е едната къща. Ето тук. Пак 3 март. Искам да разбера дали харесвате видеята ни и дали ни оценявате. Искам да пишем оценки от 1 до 6. Това е, прилича малко на човек. Това е устата, това е езика. Маса с хол. Качваме се на втория етаж. Тук така. Тук спалнята. Това е само за един човек. Влизаме в банята. Женска, мъжка, туалетна. Баня. Ако мога да влеза, ще е добре. Може да влезете вътре. Но, така. Това е едното. Мисля, че ви е харесало. Дано да ви е харесало да е, защото това е малко нещо. Значи, това е нашия хотел. Правихме го около 2-3 седмици. Не е чак толкова труден, като са двама. Не е като тази карта, която я качихме. Да знаете, качихме и други карти, които можем да снимаме видеа с тях. Това е първият етаж, рецепцията. Тук VIP места и не VIP места. Така, тук това е вратичката, откъдето е забранено за хора, които не са рецепционисти. Това са цветенца. Тук звънец, торчове, полей,
Така, качваме се на втория етаж. Това е общо на 4 етажа и малки подобрения. Това е хол с кухня малка. Тук така хвърчат паржоли. Тук е пералнята. Пада да караме месото вътре. Това е мивката. Мивка. Горе като шкафове, печка и пералня. След това карта. Няма много неща, обаче има такива неща, които пак баня с тоалетна, само че те са с едно такова. Тук има врата, тук може да се влезе в банята. Да излязем. Тук. Стая за 3. Стая за 1 човек. Това пак е стая за 3. Малко по-големи са тея. Тука. Стая за никой. Празна стая, може да направи нещо като... Не знам. След това четвъртия етаж. Басейна. Може да влезем тук. Така. Така ще го запушим. И после ще го оправя. Шезлонги. Мисля, че съм снимала такова видео. Не съм. Това е палма, мини палма. Ще ви покажа после как да си направите. Чадър. Как да си направите. Басейнче. И уредба. В принцип трябва да има плоча, обаче не знам къде е отишла. Сега ще изнимем една плоча от това. Примерно зелената макеви. Слагаме тая. И слушаме фар. Така, това е моя свят. И има и малко други корекции да се правят. Но това ще ги направим малко по-късно. Така, тук за допълнителните стаи. Това не са VIP стаите, които ви показах VIP стаи. Те са за горе. Това са за 2 човека. Това са пак за 2 човека. Просто няма какво да правя. За 1 човек. 2. Ето така. След това нещо ми бъгна. Да. Правих се. След това така. Минаваме така. Минаваме само направо. Имаме ресторант. Не знам защо не съм му затворила вратата. Не прилича много на ресторант, но е такъв ресторант. Така. След това минаваме напред. Тук трябва да сложа врата, да не се бъркам. Сега само да го направим на ден. Тиме сет 0, зависи как са ви направени контролите. Така, например, ето тук ще си направим една палма. Махаме всичко, което имаме. Така. След това взимаме за това джунглова дървесина. След това взимаме джунглови листа. И това са материалите, които ви трябват. Трябва естествен пръс. Джунглова дървесина. И листа. Взимате джунгловата дървесина. Зависи как искате да се направите. Ще ви покажа няколко модела. Може да е само така. Права. Както са. Но и както си решите. Трябва да е така. Може да си го направите свободни съчинения, но това е малко по-лесния начин, който ние ги открихме с моя приятел Minecraft. Щехме да ви покажем Tropicraft, но моя, така да се каже, батко Коко
изтри настройките на TropicCraft и ние и двамата не можем да таковаме, да ви покажем TropicCraft. Ето това е първото палма. Може да си направите различни големини и така. Следващия вид палма, само да видя къде е това. Следващия вид палма ще го направим малко по-надалеко, защото е по-голямо. Правите така, така. След това тя е малко по-сложна. Има по-лесен начин, но ще ви покажа този. Ми е по-лесен. Значи, може да е така. Ако сте в пустинята, ако сте си направили такава карта на пустиня, както аз съм си направила, съм е кръстила Тропик, няма да ви се получи, листата ще са жълти. Може да не се допират, но аз така без искам ги направих. В тези копчета направо. Пак забравих да си включа PSP-то или джойстика. На двете. След това правите така. Другия вид палма е готов. Така. След това още един вид има. Има конструкция, значи, на стълбички пак. Ето стълбички. Няма смисъл да използвате дървени стълби, защото няма да се получи. Пробвала съм, повярвайте. После чупите тези. Например, ще направим толкова ниска, защото нямам време да правим така. Ще се получи като двойна палма. Трябва да открием нови видове, така че ако имате някакви идеи, пишете в YouTube, където ще качим видеото. Така. Пишете коментари. Искаме да разберем и ни е доста важно, защото трябва да разберем хората дали ни харесват. За онлайн Minecraft не се лъжите на minecraft.net, което е онлайна, защото той не работи. Работи, но по-добре офлайн. Не се лъжете да си го таковате, да си играете в него. Ние имаме различен онлайн, но не можем да кажем сайта. Ето това са трите вида палми. Надявам се да са ви харесали. Може да си направите различни съчинения, може да направите различни, които са по-големи, по-малки, средни, високи, ниски, различни видове. След това ще ви покажа един вид фойерверки. Трябва ви една дупка, така, може да си направите тук. Дупка. По-лесно ще ви е на творчески. Една работна маса. Ако сте на български, ще ви е по-лесно. Трябва ви от тук една стар. Взимайте само цветове, само да забравих къде са. Взимайте цветове, например това. Лилаво. Това не ви трябва повече. Синьо, червено, ще сложим и диамант. След това ще ви трябва мъничко барут. Едно барутче, една хартия, за да може да завършите фойерверката. Слагайте това тук, правите така, не знам защо не се получава. Стармар. След това ще си направим както аз го знам. Така не се получава, така че не се лъжете. Това направо ще го сложим в инвентара, защото не става. Значи, по другия начин трябва ви 2 барут, един лазур и това е.
един прахоциян камък, сори.